готини пичове, аз съм Монито БГ, днес играем с Котчето БГ и това ще е нов клип на Майнкрафт. Това е нашата къща, това е таванът. Сега смятам да крапнем малко книги и така, ще се върна след малко. Добре, върна се с 16 букшелфа, не знам дали са много или са малко, аз ще си направя нещо, което да ме изкефи. Може да е малко, но пак ще ме изкефи. Така. Аз намерих диаманти. И събрах още букшелфове. Сигурно е минало половин час, откакто съм почнал. Откакто събирам букшелфове, бая си е трудно. Но, да. Какво се смея? Котчето ме разбива нещо. Ето всички разбивания, какво му е да направим по въпроса. Той намери диаманти. Да, между другото, Гош ще намери диаманти. Не, аз помислих, че ти намери диаманти. Не. Ама аз не съм спал, аз не съм в мините, бе. Още после. Само вие двамата сте в мините, аз нямам... Какво ти става? Ето това търсих. Къде Гоши? Къде си, бе? Твърде много май става. Спой. Спойлер. На кола. Що бе? Защото да е по-бързо. Кой икономиста? Пусна клипа. Върнахме се след малко, който умря. Отграбил! От упа, пише, че си умрял от такова, от стена. Да. Пише, който умрял от стена. Да, разбрахте! Аз се лапиш. Лапиш! Лапиш! Капиш! На някой ще му трябва ли лапис? На мен не. Лапиш! Капиш! Добре, да обърках се. И така, това горе-долу ще изглежда тавана. Айде ще сложим още една-две паузи. Окей. Перфектна. Ми да, две гъмта. Е така леко. О. Добре, де. Ама ти ще ме паркираш. Ох, виж какво бихме. Зомби. Постижение. Голямо дъма. Не, къде? Дъма. Нека да си остава. Чай да дойде ти ги обера, брат. Аз даже... Как ще му кажеш? Аз казах Гошо. Ника. Един дъма. Един дъма, Атка, един дъма. Верно? Да, верно. Това е пак цифрата игра. Играта не е това. Аз слизам в мините. Играта си е супер яка. Изпях песен. На втора. Газ до дъпка. Може да се абонирате за моя канал, ако ви харесва това, което правя, и да натиснете един лайк. Но винаги може да го дизлайкнете. Кой? Абонирайте се за канала и на моя приятел Котчето БГ. Аз нямам къде ме не иска. Кой вика? Диаманти! Кой не ги е видял тия диаманти, бе? Кой не ги е видял тия диаманти? Чекай, аз влизам в мините. Искаш като момиче, брат? Къде бе? В тавана, човек! Тук. Кой е купал това? Кой го е купал това? Аз. Баси слепи, тук имаше диаманти. Колко? Един. Масфорчен кирка. 3. Стига ма натискайте. Как прозвуча? Да, видях. Това беше диамант блоков. Да, видях. Сад. Добре, хора, направих една несилох тъчкирка и сега ще изкопая този блок от 9. Колко е, бе? Хора, имам факено. Имам факено. Стига псува, Физик, бе. говориш, бе? На руското-руски. Руско-турски, да. Българско-немски. Да. Играче, какво става? Чай. Няколко па игра, го усещам. Котчето. Тако как се викаше, Какви са тия тунели 5 км дълги? Аз пак само Киндер, възмахш ду. Аз уча немски, вие какво си мислите?
Това го чу от Ицака. И какво като съм го чула и ти цъка Той учи не... немски за разлика. А, така, аз уча немски. Ма и ти какво учиш, бе? Английски! Няма Ти, да бе. заключвам, защото не съм гаден. Хода на уроци. Аз не знаех. Аз ходя Браво, на че уроци си. по немски. И в училище английски. Повече ми харесва немски. Има някои думи на между другото на немски, които са и на български. Има, да. Искате ли да влезем в едно джакузи? Ама Да. така не водно джакузи. Диаманти ли намери? Ще влезем в едно водно джакузи заради зрителите. Ай. Ти имаш Fire Protection. И какво ме интересува, махна ми едно сърце. Значи, Някой е бил. аз- Кот, нали? Ако е преднал някой в това... Стига в клип съм. О, играче, какво ставай? О, играчи. Их вушух Ой, мунда. ставай. Их вушух мундюх. Какво беше? О, Макс Макс Д. О, киндер, вас макс ду. Абе. Между другото, киндер трябва да е дете. Ма не знам, що и така казва киндер. О, деца, какво правят? Брахтисах си нещата. Що бе? То си е брати. Я, ако фърля една ендер перла тук, какво ще стане? Аз още не мога ви намеря. Това сигурно ще стане. А, фак! А вие си един до друг, така ли? Да. Аз вече ви виждам имената. Аз не. Аз да. Hello, my friend. Хело, тапанари. Тапанари ни каза. Хело, играчи, какво правите? Играчи? Играчи си. Викнете в линейката след клипа ще има лека операция. На кой бе? На Моника. Ще дам аз като извада 100 лутинг меча. Ти какво си мислиш, Ама че не ти съм? в Майнкрафт ли мислиш? Не. О, горе Ти не ги. казваш. Няма да убия спокойно. Ще викна аз втора линейка и ти няма да стигне. Дори и майка ти няма да познае какво съм ти направил. Що? Ванко, знаеш какво ми каза? Ми каза ми, някой като Мадоса ще му каже, Като те пребия и майка ти няма да познае. Като Талзара, няма да познават по личната карта. Аз викам, каква лична карта? Аз нямам лична карта. Или имам. Аз имам паспорт. Докъде? До Китай? Не, то До Инди. да отиди до това да се... До Гърция. А до всички Гърция. страни в Европа. Стига крещива, откачалка. Имаше скелет. Какво ще прави скелет? Аз имам диамантен меч. Гоше, ела да ти дам една дъма броня. Ньо. Мони, ела ти да видиш какво яка броня ще му дам на горе. Айде, аз съм до кочето. Дай да му видя. Който дойде първи ще му отвори. Ама аз съм до теб. Добре, еди, що ти си телепортна? Братията! Ти си да дама броня, гоше. Къде е моя? Бах ти ганта броня, човек. Къде е? Какво му Абе, се... не беше дама. И то полуска бе от скелета. Не ми беше никакво усилие да я намеря. Аз пък, брат, имам торчен с бутушки и брейкинг панта. Браво, аз поемам дъма меч. Не, аз падна ми се от скелет торчен с бутушки. Ще сложи бутушки. То предпочита да е с голд вместо дъма. Не, вярно, ама. Аз си направя... Ти на мен ли го фърли това? Аз не го взех. Ха-ха. Фърли ми бронята, която ти му фърли, ама аз не я взех. Фърли ми коя бронята, нещо си... Аз стараше... Аз пак аз я взех. Освен кола. Освен кола. И това сметам да бъде клипима и за сега, хора, и до следващото видео.